И план B казва, въпреки че се фокусирам върху средно статистични линии и няма модел, който да казва точно къде ще бъде върха на криптопазара, очаквам върхът на криптопазара тази година, в смисъл този bull market между 2020 и 2024 година, да бъде някъде в жълтата зона. Сега ще отворя след малко графиката и ще обясня кога има преди. Което означава, че върха ще бъде сравнително по-късно, отколкото 2013 и 2017. Което означава, че bull цикъла се увеличава и ще бъде на по-високо ниво, отколкото през 2017. Което означава, че няма да имаме така наречените diminishing returns. Всеки следващ по-цикъл по-малко възвръщаемост. Така че да, този цикъл очаква да бъде различен. И сега отварям тази графика. Какво виждаме? Ето това светосиньото е биткоина между ноември 2012, с други думи в началото на bull цикъла, до 2016. Тръгваме нагоре, $200, връщаме се надолу, $80, завършваме на $1200 цикъла. Тук вече е завършеното. Защото тук като тук имаме 6 месеца до нов all time high. 6 месеца. След което стигаме до 1200, много по-нагоре, и от тук вече нямаме 6 месеца, имаме години, години до нов връх. Синьото, ето това, е 2016, от началото на bull цикъла до 2020. Тръгваме нагоре, постепенно, гриндим, стигаме до 20 000. Падаме до 3, 14, падаме до 3 и така нататък. Червеното е сегашния bull цикъл. От май 2020, след краша на заразата, тръгваме нагоре, 20к, 30к, 40к, 60к и тия точки, нали, не чертайте идеално графиката, защото е moving average, защото са такива, moving average, нали, по обла е линията. И той казва, че очаква цикъла, не знае къде ще свърши точно, дали тука във вид на дата, дали тука и така нататък. Но това са, забележете, месеци след халвинга. Този цикъл завършва около 12-13 месеца след халвинга. Този цикъл, който следващия 2017 година, завършва около 17-18 месеца след халвинга. С други думи, той каза, този цикъл може би, ще завърши, значи от 12 стигаме до 18, значи примерно 24 месеца след халвинга. Което би било 6 месеца от сега нататък, което би било чак март месец до година. Примерно, това вече са мои спекули. Но той каза, цената очаква да бъде в синята зона. Синята зона започва на 200 000 и стига на 1 милион. С други думи, план би казва, че той очаква върха на този цикъл да бъде следващите 6 месеца, ай 9 месеца ще кажа. Най-рано след 3 месеца, даже всъщност да бъде по-дълъг цикъл, най-рано след месец и половина-два и ще е достатъчно, вече е по-дълъг. И минимум на 200 000. Максимум на 1 милион.